Липсата на политическа отговорност в останалите формации е основната причина за следизборната ситуация в страната ни, обяви Борисов. Вече десетина дни след изборите чувам всичко друго, но не желание да се управлява, да се направи правителство и да се работи в полза на държавата България. Нито едно подобно нещо не чух, освен заклинания, продължаване на предизборната кампания и търсене на оправдание от политическите партии за повишаването на избирателната активност, резултатите им и в същото време нежеланието им да поемат отговорност. Той попита дали евентуалното касиране на вота ще промени нещо. Сега говорят всички за частично касиране на избори. Това ще промени ли този резултат? Това ще даде ли възможност за съставяне на правителство? Ако е така и политическите партии заявят своята отговорност, аз казвам да и дам 69 депутати да се подпишат за касиране частично, цялостно, каквото искат. Но преди това да си дадеме сметка, това дава ли резултат? Ще промени плюс-минус 1-2-3 депутата. Нищо друго няма да промени. Затова или да си отидаме направо на избори, с ясното съзнание, че тези 8 избори ще имат същия резултат и ще бъдат подготовка за 9 избори. Лидерът на ГЕРБ отново сложи на политическата маса няколко ултиматума. Моето решение и на партията ми, то е едно и също, ще бъде избора на председател на парламент. При тези резултати, при тази категорична, бляскава победа на ГЕРБ, парламентаризма изиска председател на парламента от ГЕРБ. И ако решат да правят той дурми, ние повече в разговори няма да участваме. С никой. Защото не е честно, не е парламентарно, не отразява по никакъв начин високата избирателна активност и волята на хората. А ще бъде зад коалиция в парламента, което ние не приемаме и не участваме. Борисов бе категоричен, че ако формациите тръгнат отново да правят тайни коалиции за председател на парламента, от ГЕРБ-СДС също ще искат касиране на вота и нови избори.